28 за плажовете в област Варна, които нямат стопани. Натекат процедури за отдаване на концесия на Шкорпиловци Север, Шкорпиловци Централен и един от плажовете в Камча, съобщи областният управител Стоян Пасев. Според него причина да липсват желаящи да стопанисват по-големите плажни ивици е сега действащата наредба, която определя концесията на квадратен метър пясък. Тя трябва да бъде променена и да се направи райониране, смят областният управител. По думите му, консионните такси в Шкорпиловци и Камчия трябва да бъдат драстично по-низки заради липсата на инфраструктура. Към настоящият момент по Черноморието има 96 неохраняеми плажове и 3 за природосъобразен туризъм, за които вече има издадена актуализирана заповед, която е публикувана на сайта на Министерството за на посещението си във вторник 20 април във Варна. вице Аварна. Ви министър на туризма в Оставка Марияна Николова. Най-много неохраняеми ивици има в област Бургас 49, а в област Дварна те са 28, в Добрич 19. Областните управители имат ангажемент да осигурят задължителните дейности за водно спасяване за неохраняемите плажове. От публикувана информация на сайта на Министерството на туризма става ясно, че до петък 23 април в сградата на ведомството ще се проведе открита процедура за определяне на консионер на морски плаж Камчия Север, морски плаж Камчия Север 4 и морски плаж Камчия Север 5.